200 000 бранници от градове и села и от всички браннически дружини и венци в България също така дадоха клетвен оброк да служат верно на царя на българите Симеон II. В един от бранническите станове край София положиха клетва стануващите там бранници. Главният ръководител на бранник, професор Караиванов, произнася вдъхновено слово за младия цар. Нова звезда изгря на българското небе. От величавия дух на миналото, от чистата обич на всички български сърца и от молитвите на цял народ. Симеон II, цар на българите. Нека бъдем единни и сплотени около неговия светъл трон. В София се състояха атлетически състезания между националните отбори на България и Хърватска. Преди започване на състезанията се полага олимпийската клетва. Националният трибагреник се издига всяка сутрин с почит и благоговение. В държавното стопанство Кабио, както и из цялата страна, организацията Бранник изпрати една група бранници, за да помогнат при събиране на жътвата. Всяка сутрин работният ден се поздравлява с издигане на българското знаме.